порцел. Имаш и къде? Един човек е културата. Словен Бог наш, всегда ни присно и во веки веков. Амин. Бог Господь явися нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господь явися нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господь явися нам, благословен гради во имя Господне. Богородши, от множество прегрешений, от руки Твоя рабишни, явно едино надежно имаме, научи Бога Богородице, силите благоти недостойни, ангелки наших изпроси, винаги да пети нам ангелско епение. Святи Боже, святи крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Господи, крепост на моя живот, от кого ще се плаша премудрост, и с посланието на светия апостол Павел до евреите чтение воднем. Братя, както освещаващият и освещаваните, всички са от едного, затова той се насървал да ги, защото длъжен бе да прилича по всичко на братята, да бъде милостив и верен, просвещени във всичко, що се отнася до Бога за очистване греховете на народа, защото що сам претърпя, като биде изкушен, може на изкушаваните да помогне. Алилуя, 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 премудрост прости, и за спасение на нашите души, Господу се помоли. Господи, помилуй, за мира по целия свят, за благостоянието и за Божия църкви, и за обединението на всички, на Господа се помолим. Господи, помилуй, пират български, за честното презвителство, за тяхност на Христа, за целия църковен мир и народ. Господа се помолим. Господи, помилуй, за православния български народ и за Христовиото наше Бог. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на съпротивния даруя и Твое съхраняя, крестом Твои жителство. Рождество сохранила си, воспени мира, не оставила си, Богородице, представила си к живото, мати сущи живота и молитвами Твоими избавляеши от смерти души наша. Мая, Отче и Йоанне, моли Христа Бога, о душа наши. Ти ли ще викаш да не се плашат жените и учат да не стане пет? Господин Пето, понеже е първенец на града и сърце ще удари. Това с танката цафлят пистолет.
Да, някой от опозицията да грамине. Да, някой от опозицията. Някой го сочи тебе ти е това, нагоре. Нагоре. Накъде искаш? Не, това заради ститките. Със сложно, че гръмна ми ститки. Чекай. Така се е воювал едно време, да мисля, че всеки път е гръмна. Мало е, третия път като не хвани, па извадиш ножо. Пробвах. Те се столата. Това е таков... Това е последно... Абе, а на другия плетно фана пушката от разлика. Заместник плетно от разлика фана да бъде. Тук засича. Я опитай сега това да го запови. Стой, Само от трети път ще стане. Да си разпомиш. Добре, детето назад е. Кой? Жертви няма. Добре.